Благодаря, уважаеми господин Председател. Уважаеми господин Ципов, все пак трябва да направим разграничение, защото тук не се касае за премахване на съкратеното съдебно следствие, за неговото ограничаване. Досежно само за тежки умишлени престъпления, убийство, умишлено убийство или причиняване на тежка телесна повреда. В останалите случаи нека да го има. И това, което каза и колегата Крум Зарков, с прости думи, двата законопроекта се бият. Няма как да бъдат приети и двата. Особено в първата част, в наказателния кодекс. Освен това, в член 2 на наказателния кодекс ясно е казано, че до приемането на решението, влизането на решението в сила, се прилага този благоприятен закон за дееца. Знаете ли колко в момента има висящи дела в съда, такива, които не са образувани? Господин министър, ако искате да ми направите реплика, заповядайте тук, не така да подвикваме отстрани. В пленарна зала сме все пак. Конституцията трябва да се спазва, но това, което вие предлагате, ще доведе до невъзможност на практика и до прилагане на по-благоприятния закон, а той е такъв в момента, и наказателния кодекс, и наказателно-процесуалния кодекс, че такива убийци, каквито каза и колегата от Сотирия, ще могат да се възползват. И няма да е един случай, ще са много. Защото има много висящи дела. Това са първа, втора, трета инстанция, отнемащи много години. И в тези няколко години наред, всеки един от тях ще може да се възползва от сега действащия закон, а именно по-благоприятния, и да сключи сделка, да признае фактите и обстоятелствата в обвинителния акт и да му се намали присъдата не с една пета, а с една трета, както е сега. Благодаря. Благодаря.